Здравейте! Аз съм Марина. Аз съм Ива. И добре дошли обратно в нашия канал, където правим прекалено много неща, за да ги изберем. Разопаковаме играчки, правим предизвикателства, готвим сладки, какво ли не, така че абонирайте се, за да не изпускате нито едно видео, което сме направили. И продължаваме поредицата с изненадите, които аз изненадвам Ива. С играчки от рождения ден на Аринка, нали така? Да, защото на 14 април станах на 8 дрън. Гледайте миналото видео, където отваряхме една играчка. Няма да казвам каква е, преди да сте го гледали. А ти знаеш, че нашия канал стана на 1 година преди няколко дни? Така ли? Да. Честита 1 година на всички! Може вие да ни пишете в коментара кой е с нас от самото начало на канала, откакто сме започнали, и всъщност може да ни напишете кое ви е любимото видео, което сме качвали. Аз знам за няколко човека, за дядо ми, за баба ми, за леля ми, те са от началото на канала, те първи се абонираха. Това е толкова сладко! Ами добре, Аринки, айде да ме изненадваш, това викам аз. Какво ще кажеш? Добре. Затварям очи. И аз не съм много сигурна всъщност какво е. Мога ли да пипна? Къде си го оставя? Абе! Това е някаква кутия. В която кутия... Я раздрусай малко, раздрус. Вие видяхте ли какво е това? Искам да отгаднете. Значи според мене това е... Вътре ще има някакви неща за ръчен труд. Близо ли съм? Да. Ами, може ли да отварям очи и да видим? Да. Какво е това? Аз не съм много сигурна. Това е нещо, което май по-скоро в течение на видеото ще разберем май какво е. Значи, тук пише LED Craft Kit. Значи това е нещо все едно да си направим собствена LED лампичка. Айде сега. Така, браво! Казах, че няма нужда от... Така е, ти си вече на цели 8 години. Браво бе! Това път колко бързо се справи. И аз сега да видим какво има в целия комплект. Така, има дървен еднорог. Това не е ли поставката? Да. За да може да стои право все едно. Да. Имаме... Това е с кабели. Да, нали пишеше LED осветление все едно, че си правим. Това батерии? Това е между другото, мисля, че е първото нещо, което ни е с батерии, с контакти, нещо подобно, а не играчка. Просто е така. Така, браво, Аринке! Това е лампата, да, добре. Четчица да боядисваме. Боички, окей. Поздравявам хората, които са го направили това, че все пак са ни дали батерии. Айде да разгадаваме сега това конче, какво трябва да го правим, искаш ли? Това е еднорог. Извинете, моя грешка. Добре, имаме това. Аринке, какво трябва да се прави, знаеш ли? Аз естествено, че знам какво трябва да се прави. Първа стъпка. Така? Трябва да отсветим целия еднорог, в който искаме да го отсветим. Имаме розово, жълто, синьо, лилаво, бяло и черно. Добре. Аз ще го отсветя само в 4 цвета. Добре. 4 от 6. От 6 цвета. После ще нанижам това розовото през дупките. Ще го закачим за това. Ще сложим батериите, като ще ни трябва отвърка. И като нанижам това, ще го закачим за това. Тези неща... Така, това са за поставката. Значи трябва да си направим поставка, така ли? Да. Значи първото ще го сложим ето тук. И то ще стане като малка клетчица, все едно да държи ето това, не е ли това идеята? Да. Добре, значи стигнахме до някакво общо заключение, че това май се строи тук така да стане едно като купче. Аз мисля, че можем и без него. И аз така мислям.
можем и без него. Днес ще си го правим по-сложно. Тази част ние ще я наречем опционална. И значи цялото ни това нещо трябва да изглежда горе-долу ето така, а сега Аринка ще го отцветява. Така. Нали така? Само да ви кажа нещо. Ако си ги оставате с надолу главите четките, не дейте. Четките така страдат. Представете си, това им е главата и те така се изкривяват. Значи не трябва така. А ти какво си направила? Сега си отворила боичките, които искаш да ползваш, така ли? Да. И кои са тези боички? Розово, жълто, синьо или лаво. Айде, започвай да рисуваш тогава, викам аз. Several days later. Здравейте! Аз съм Марина и добре дошли в продължението на светещия еднорог с боичките, които обаче боички не работеха, затова с моята приятелка Жужи. Днес ще отцветяваме еднорога и ще го направим на истинска лампичка. Така че, абонирайте се за канала и хайде да започваме. Отваряй ги. Ще им трябва вода. Вода, дайте ни вода. Така, водичката. Добре, остави я там. Добре. Покажа моята картина Коте. Много е красива. Сама съм я рисува на един детски рожден ден. След като Жужи отцвети първата страна на еднорога, аз ще отцвета другата част по същия начин. Готови сме! Само с първата част. Втората аз ще я отцветя. Добре, и само малко ще трябва да и поизчакаме, че трябва да изсъхне. Нали мокро е, има вода. Продължаваме. Така е, обаче аз ще отцветявам. Аз не съм много напред, но все пак вървя някак. Наистина! Готови сме вече с моята приятелка Жужи, с еднорога и хайде сега да го запалим. Включваме лампичката от ето това бутонче и вау! Това ще си го светя, когато трябва да си лягам. И това беше всичко от мен и от Жужи, която си тръгна, и от нашия еднорог, който малко се счуви, но сега ще го оправим. Абонирайте се за канала, натиснете палец нагоре за моята приятелка Жужи, която участва в това видео. И чао!